streets are getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come my way. Hey, hey, hey. Every day it's getting faster. Everyone said, go ahead and ask her. Love like yours will surely come my way. Oh. Ало, здрасти, мамо. Да, уча, уча. До колко време? Добре, добре. Аз съм си тук, окей. Хора, ставайте! Ставайте, хора! Ставайте! Ставай! Бел, ставай! Ставайте! Ставайте, хора! Аре, че трябва да почистим нашите си идват до един час, когато майка ми. О! Как ще чисти тази да не живе аз? Аре, стая трябва да чистиш. Зае. Е. Айде, че те ще чистиш. Аре, трябва да чистим хора. Нашите си идват след един час. Всички ли? Да, всички. Аре, хора, един час нашите си идват. Чисти, не? Никакъв шанс, човек. Има само един начин да изберем кой ще чисти. Kent.